Докато през 2002 година, тук ще ви цитирам точни данни, едва 14% от моите хора казват, че не биха емигрирали при никакви обстоятелства. Сега този дял е 47%. Тоест вече половината близо изобщо не го мислят. Не само не са се подготвили, ами смятат, че няма да го направят изобщо. Тоест това е една определена промяна. Другата промяна е свързана с много широко разпространеното понятие от началото на прехода, от началото на промените. Това е понятието изтичане на мозъци. Нали, ние постоянно оплакваме това, че най-умните, най-образованите, най-компетентните от младите хора напускат страната. Всъщност все повече и повече това се променя в посока на по-ниско квалифицираната работна сила. Вече имаме, така да се каже, не само изтичане на мозъци, но в много по-голяма степен изтичане на ръце. Тоест на по-ниско квалифицирана работна ръка, която също търси своята реализация навън.